днешното видео ще закарам фен на баба му с моето Порше. Качих Instagram story и казах, ако някой няма превоз или пък иска да бъде с мен с Порше да го закарам на баба, да ми пише, пискам и адски много хора. Но избрахме един късветлия, сега отиваме да измием колата и се запътваме към него, вземе го от тях, сега ще го разкараме към 2-3 локации. Нямам търпение вече да тръгваме, да му хареса, отиваме да мием колата и сме към Аверани. Let's go! Както обаче знаете, аз нямам Порше. Затова сме дошли първо на това място да го купим и след това тръгваме към него. Не, очевидно се правя майтап, дойдохме да вземем моето Порше, защото беше на обслужване. Ето го белия левет е готов. Палим, отиваме да го измием и отиваме към моят човек да го вземем, оттам ще го разведем на 2-3 места и се надяваме да му хареса това нещо. Обаче, понеже цялото това изживяване ще бъде твърде, ако го направим просто е така, съм си взел един човек и тук да ми досажда през цялото време. Тоест някаква бангия, тук малко ще не е срам да караме. Здравата ми бангийка, виждаш ли от Да. Тук ще ма налазят. Нали знаете, те хората са го казали. Всеки според възможностите си направил пали едно колело, чакай, давай да ходим, ще въртиш там зад мен като Колело, важното е, че минавам. Дойдохме на автомивката, дал съм тук на балъка да мие колите, аз съм си застанал, шефчето отстрани, снима това балъчев къде бачка за мен, айде, там да изтъркаш петото, колега. Ето го и белия красавец, чакам само момчето, нали, да свърши работа. Свършихме работата, колите светнаха и вече сме готови да ходим към момчето, да го вземем, да го изнараме. Точно не знам, защо съм показал там и само вижте, той си е справил колата за него на правилното място. Аз трябвах да изчистя вътре, но той е справил до Авера му, гледай какво стана. 1-2 броя. Браво, моето момче. Тръгнахме вече към локацията на момчето. Нали знаете, закона на Мърфи. Миеш колата, преди 1 минута тръгнахме от автомивката. Ама казвам ви, 1 минута. Гледай какво става, човек. Няма такъв късмет, дано поне спре да може да свалим покрива после. Да му е готино на момчето, да викаме, да кракаме, не. Няма да правим чак такива сълни, ама ще е много хубаво да е хубаво времето. Ама каквото такова, важното е да свършим работа. Мале, всичко е много хубаво, ама чак така да вали, човек. Те чистачките не могат да смогнат, е луд. Наближаваме вече локацията на момчето и почвам аз да се вълнувам все едно. Хем е моя бал, някакво такова чувство имам и отделно пък през цялото време, още от момента в който се разбирахме до момента в който взех колата, михме и през цялото време си мисля, човек, какво ако този пич просто е решил да ми пулне най-големия пранк на планетата, да отида, никой да не излезе, първо да се покаже от терасата, да ми мята средни пръсти, да ми каже си пълен балък, как може да се вържиш някакви такива неща. Не знам, параноясъл съм от няколко дена, казвам ви, откакто се разберем, си викам, майко, какъв е шанса някой да ме изгаври жестоко, човек. И има едно такова чувство притеснено в мен. Много се надявам да отида, да дойда момчето с костюма и всичко да е наред. Отделно го помолих да не носи чадъри, защото в това време човек то направи криминално. Това е един от тези моменти в живота, в които разбирам дали съм бил добър или лош човек в миналото, защото ако съм бил лош човек, 100% сега ще ми се върне, ще ме изгаврят, всичкото разкарване за нищо. Пълна трагедия. Само това не ми се беше случвало, брат. Леле, не знам кое мина на червено и какво стана, гледай. Ужас, брат. Ужас, мале, ужас. Стигнах вече до къде трябва. Страха ми, когато бях аз абитуриент, най-после се сбърна да съм на бал, докато вали дъжд, само виж, аз съм така по тениска. Гледай какво са, то вали да се човек. Паркирах колата, чакам момчето. Предполагам, ще е много генгста, звучи много генгста, или ще е много генгста наистина, или пък ще е много генгста и ще ме пранкне зверски и ще ме прави. Чакам да видим какво ще стане. Не мога да повярвам, между другото, човек е реален с костюма, явно да се е на бал. Майко няма да ме прави. Човек не мога да повярвам. Между другото, как се го изгубил от пътя, защото е слаб шофьор, ама нищо. Господине, случайно шофьор да се поръчва ли нещо? Нещо да се чули по въпроса? Там са с един бял кошмар ли? Двама. Ама той единият е с някакъв, другия е с някакъв кенеп. Малко аз казах, че се срамуваме от него, ама сега, виж, добър приятел ми е, трябваше да го взема, брат. Добре, ще види той малко жълт. Господине, гледах, се сгубихте по трасето. Вярно ли е, че това става, защото сте слаб шофьор? Да, като съм слаб шофьор, доста вали. Става марка обвита. Да се изкара извън земен бал. Айде! Как се сега, колега? Какво стана? Мал, има ли емоции? Правиш се изкараме много добре. И не препоръчам драго за личен шофьор, защото види ли права е като отвързан. Захапва. Как е с Поршето? Много е яко. Топ семейен автомобил, двуместна, върши перфектна работа. Да. Моето Порше сме го е брат, тук ти си звездата и фокуса на видеото, така че... Значи какъв ни е плана? Взехме то от вас, от тук ти ми каза, че отиваме сега към училището ти, това отиваме към Невски, след това към Маринела или Милениума. Милениум, да. Пиванка, хапванка, возенка. Ще пиеш ли алкохол? Ще се напиеш ли? Къде са на хората или не пиеш много? Не. Не смятам. Между другото, не знам какво не е, защото на моя бал и като цяло аз много често казвам, че няма да пия и не пия.
изобщо, обаче с това свършвам в 6 часа сутринта в туалетната, побръщайки, брат. За жалост нацелихме такъв ден, че да е мокро и няма да можем да се позабавляваме на макс с колата, ама колкото можем толкова, човек. От зависи от нас ще го направим. Къмшиците са като на БМВ. Оста. Мърка. Мърка кацата. Не издържа. Иска да й се даде газ. Да, тя се чувства умряла в момента, човек. Тя се съживява в високите обороти на висока скорост. Значи по някаква случайност, между другото, момчето учи в училище, в което аз съм идвал да снимам едни видеа реклама. Идва, класа му го няма. Няма бал. Значи оказа се, че хората от класа му ни палят, защото може би са предимно и ги е фанал страх от дъжда и не са отишли в училище. Направо са отишли на Невски, така че отиваме там, дано пък поне там от Невски да не ги е страх от дъжда. Ще ходим, пък къде ще си изкараме един бал тримата, човек. Аз, той и как са... Когато вали, трябва да сте навън, за да не ви личат сълзите, но... Ние сме... Да е така стойката не удържа телефона. Той телефона се вее като знамето ни. Не дай така, бре. Полицай, дали са за нас? Полицай ли? Не. Арестува. Предаваме се. Няма да бягаме, тук сме на бал, отиваме, няма проблем. Няма край да стана, защото ние правим всичко по правилата за движение. Да. Очевидно, не? Браво, Недей! Трепериш там, тук сме дошли на бал, брата, цигу, не? Не знам дали от дъжда или тук нещо потече. Според мен стелката нещо не си е подсушил. Не от мен! Това ще бъде интересно. Ще ми се подкосят косите. Нищо не тък може да си доизглади прическата са. Не само минаваме покрай някоя локва, човек, някой сглата от нас. И не препоръчам драго за личен шофьор, защото види ли права е като отвързан. Захапва. Няма толкова трафик, човек, в този трафик. Искаш газ и при първа възможност. Ето е някой отпред на БМВ-то е сложил балоните. Професионално изпълнение. Не, нямаше как просто. Аре, между другото, помните ли, в началото на видеото тръгнахме с един наш приятел, къде се изгуби тос? Никой не може да го каже по цяло. Няма. Той ни звъни, ние сме на 10 минути от Невски, той беше на една минута зад нас максимум реално. Абе брат, тук съм пуснал на навигацията Александър Невски на 45 минути, той е на 10 минути, на 45 минути, това ли е място? Трябваше да му кажа Трябваше да му кажа дай, да го пратим и да му кажа аре бе брат, няма ли да стигнеш, прати снимка като там. Много ме интересно къде ще го закара това на Невски в Пловдив, примерно. Тръгнахме по едно и също време, деляха ви две прави. Да, мога да ти кажа какво е станало. Поршето уж не вървих в същия момент. Странна работа, не знам. Лети! Друго си е така. Фестивал, нали? Да. Друга работа, човек. Мали зад нас човек има едно Ферари, това е няколко коли назад. Гандално, брат, с 2.12 двигателя. До година на втория ти бал съсед такова ще взема. Само струва около над милиона, но това сега е... Пожелавам ти го иска. Между другото стигнахме почти до центъра, тук вече се чуят някакви клаксони, само че не мога да преценя дали е защото някой има бал или защото някой прямо ги засича и те свират. Майка ти ши... Свират на нея на нас. Определено не е, защото са на бал. Този път вече го видях от първо лице. Опа, ето хората форсират. О, как сме? Малкия вика е чай. Много хубава кола, имам същата, ама не е електричка. Бензин. Чай принципно е скромен и не спомена факта, че ние имахме балони украса. Просто излетях. Предупредихте човек. За високите скорости ли? Не, ние сме били са в ограничението. Да не си помислите тук, че не сме професионалисти. Ние бяхме подготвени всичко просто, нали? Тук на вятър, заваля дъжд, на мокри ги. Паднаха, човек. Ама сега какво да правиш? Наближихме, почнаха някакви музики да се чуят. Не сме единствените балджи, поне без покрив, като гледам, само не знам на тия мъж и жена, къде ме е избягала абитуриентката, ама ще я намерят по пътя. Вече почват да се виждат някакви много страшни неща тук между другото. Чуват се звуци, това.
Аре, и съсед такова пък с удоволствие бих те закарал на другия бал, човек. Даже знаеш колко, ако не вземеш матурите, за следващите матури е така съсед такъв турбоеш ще те закарам. С най-голямо удоволствие. GT 180 враз след пазарлъците. Знаеш какво, аз искам да се извиня, човек. Вместо тук да си взема някаква готина кола, да си газар на това, да си газар на бала, аз да возя с някакъв тъшак. Я виж ларата, опа, ево! Ето го Ферарито, ето за това, че говорех, човек. Виж му номера. Crazy 725. Опа, я гледай какво става тук, хората са дошли с пълна програма, човек. Майко! Ама това е бал, човек, не като нас тук някакви музики от това се пускат, това е, човек, жива музика, генгста. Пълно с хора, кой с рокля, кой с костюм, за жал си може да влезем там обаче. Значи с паркиране тук в центъра е трагично невъзможно, така че оставяме момчето да ходи да се снима там с къса, каквото ще правят, след това после идваме, вземе го пак и оттам към ресторанта, забавляй се. Благодаря. Ще покажеш снимки, после ще пратиш, дълго съм не го е запалил, тя копалета как направиха в Наскало. Никой не ви отговаря, никой не тига. Като цяло клас мечта, какво ви кажа. Оставихме афера ви, паркирахме кошмара. Къде си да припадаш? Идвай пред гаража, идвай! Приготвил съм ти кошмара, идвай! И сега отиваме с чадърите в дъжда, като пълни туристи да ходим. Какво ще правим също сега? Ще ходим, ще гледаме абитуренти, на както ще му харесваме някоя пут. По-скоро не, на както се няма да му харесваме някоя абитурентка, на както ще му харесваме някой абитурент. Да, ще изберем някой брутален, ще гледаме колички, между другото имаше в София да те закарат с такова Порше на бал, то е почти излагация, брат. Вие знаете ли какви коли карат хората тук по баловете? То кола под 400 000 лева няма. Майбаси, Брабуси, Ферарита, Ролс-Ройс. Това ти е удобно, брат. Да, и ти идваш с някакво убито Порше, брат. Отделно те са, ако не спрат да свирят, ще се нервирам лекичко. Абе, Поршето уж го паркирах, пък гледай къде е отишъл някой. Да, аз тъкмо гледай какво стана. Да. Само, че GTS малко по-натупано и е... Маймейкър. Да, и не е кабрио. А между другото някой или някоя мадама, ако иска да направи донейшън на кактуса, днеска бяхме в Порше, харесах си 718 Spider. Да, между 3-400 хиляди лева е, да ви кажа. Ако някой иска, правя работи. Ето това е кабрио, човек. Това е кабрио, не Поршета и убити работи. С това да си набава, човек, не с убитото Порше, нали? Това е класика. Не им завиждам на хората тук, костюми, рокли, работи и накрая кой идваш тук и те вали дъжд като букук, човек, представяш? Вчера беше слънце в молнията. Ама пък замисля, сега като свърши тук... Тук ще им е гадно, ще свърши, ще отидат в ресторантите, толкова хубаво ще пият. Майко, с кеф ще пият. Какво стана, намерихме се? Само от дъжда не можахме да избягам. Благодаря на кактуса. Кактуса да го духа, брат. Благодаря. Номер 1 наистина. Брат, не всички са български като теб, се пресне. Намери ли коса? Коса? Пак добре, бе. Айде. Ти крещи 35, 36, 37, дърт. О, верно има Сайбъртрък, бе. Бах ти глупостите. Тарикатска, между другото са в те виждам. Добре. Каква е барака, брат, 6 тона. 6 тона барака. Мале, верно да има Сайбъртрък, за те виждам, брат. Бате тарикатското. Както се обаче, той не си поплюва. С дрей? Брат. Той се издокара. Който духът... Не, той се търси абитурент. Абитурентка ми е абитурент. От класа, ако имаш някой по-така по-привлекателен, може да му го играй. Има между другото. Брат, за мадами не са преди, ти не искаш мадама. Какво са са правиш? Между другото, момчето, заповядайте. Айде! Не съм оставил коверт, но това ще остава между нас. Ще раздем дъска, белуга. Да, и ще тръгнем като пиче. Или да се съберем саката от... Брат, замисли се, да, точно с саката, замисли се. Вие завършите, повече няма да ги видиш тия хора. Няма, то ще е свършил вече, да. Завършиш, повече няма да ги видиш, направо може да идем да ги запалим със сметката и да си ходим като пичове, брат. Колко ще са? 12-1 светан? Топ. Днес като вън ми се пиеше. Ако ме питаш за какво да питам, просто да тръгнем преди 3 да тръгнем. Преди 3? Те ще идат до 6, бе. Преди 3 да тръгнеш. Тоест да можем да запалим тебе. Преди той, аха. Да, той ще каже, елате, ще ги запалим и ще тръгне ще не знае. Да, освен целият ти клас. Няма да има запален, освен целият му клас. Не целият, випуск. Да, випуска. И поредните истински газари, вижте с какво са дошли. Много им е хубаво, между другото. Чакам, завиждаме така, прозорче долу, цак, много добре.
Ти знаеш ли, че Друмев ще е тук на бал, бе? Не? Точки откачена. Оп, Друмерс, какво стана, бе? Къде ходим? Брат, то зърче... Слушай, бе, то зърче не е ли на 50 вече? Къде е дошъл тук на бал от Момчиловци? Той там в селото и не се занимава с глупости. Да, той има деца вече. Събуждам се, писал ми един роман. Абе, брат, той с Димам 100% постановка. Ма наистина ли как успя да ги изтраеш? Добре ли си? На 7 и на 50. Ебат, спекам. Дърце, дошъл на бал после, виж го на 100 години. Да знаете, горилото на Поршето е скъпо, ако ще снимаме нещо, трябва по 5 лева да измислим, да знаете. Ще ги измислим, вари, да. Давай. Мале, заваля да си то се разпака, виж. Мале, ама то верно много вали, бе, брат. Между другото, сега като се замисля да ти е в такова време бала, ще го помниш цял живот, човек. Само като те питат, ти спомняш си какво баби, нага ще кажеш, майка му ши. Такъв дъжд ма валя, човек, направо не искам да чувам. Цял живот ще го помниш, човек. Другия вариант да го помниш цял живот, как се да те ушиваме и сега като куче и направо да не ти се вярва. Допреди една минута тук беше пълно, отидохме до магазина, върнахме се, остана само някакъв Citroen, не знам каква кола, където свири с клаксона зверски. Какво стана, бе, човек? Нали балове имаше, нали на бал дойдохме, колега? Къде отидоха всички, бе? И Сайбър тръка го няма. Майко, ние сме последните оцелели. Поне гледай, сега да се харесаш някой абитуриент, моля, дай. Знам, че искаш сега някой батко. Не искаш някой батко да ти. Сладко, избирай го и действай, дай. Извинявай. Разходихме се по Валяна едно хубаво, вече се връщаме към колата да го караме момчето към Милениума. Каза, че няма да пие, между другото, не знам дали му вярваме или не вярваме. Според мен няма никакъв шанс това. И ще стане точно това, което му каза по-рано. В 6 сутринта да прегръща туалетната и да повръща. Ще ми ще го накарам, ако не е много пиян и си спомни, да ми направи едно видео към 5-6 часа, да видим в какво състояние. То ще дърпа, най-после. Сега, айде сега, смутаняк. Един въпрос имаш. Не. Ами? Да обясня сега на всички хора. Давай. Това съм много добра. Внимавайте! Джуджа на тротуара! Бесен е в момента. Прибирам се в колата на топо, защото наистина вали да си. Чакаме Верани, караме го, оставяме го да купонясва, да си изкара феноменално. Аз това казах, толкова много дъжд ги валя. Поне и сега, като стигнат вече в тела, в ресторанта, цак, една ракишца, една водчица, едно уиски, всеки, който потно се пие. Направо ще забравят за дъжд, за всичко ще им стане толкова хубаво, пък после в дискотеката право. Няма да коментирам. Началник, аре на топо. Самолет кацнахме, с хората трябва да се прибираме. Наистина, много дъжд, брат. Много дъжд. Кажи, добре ли беше? Да. Ама на топо е по-добре, нали? Да, Ма знаеш какво казах и сега преди малко? Брат, е така като вали в това гадно време, бала ще си го спомняш повече и цял живот ще го помниш. Замисля, някой ще пита на бала, ти ще се сетиш каква мъка е била, брат. Какви дъждове, какви реки. Да, а кажи, коса беше ли там? Да ги писуваме ли? Не. Не беше. Нямаше ги? Имаше няколко човек. Да, пак, поне някой е имал. Някъде останал по-рано. Клас мечта е това. Клас мечта от 25 човека, 3 на Невски и другите, който където се иска. Добре, какво правим? Палим към ресторанта вече. Да, прекарах повече време с Драго. С мен. Това е топ бал. С мен с как с класа. Запътваме към Ленемо, мисля да свалим покрива. Какво ще кажеш? Да. Нали? Да поплуваме в колата. Палим към Милениума, почва истинския купон. Между другото, си мислех, че няма да се запаля. Да, че ще ме запалиш. Аз мислех, че ти ще ме запалиш, брат. Защото нали не ти отговорих веднага. Не ми отговори сина ми. Даже аз го разказах през ден, аз викам, брат. Какъв е шанс с някой да се направи зверски с мен, да не разкара и тъй, да отида и пробвай тъй срея през тераста или пък изобщо нали, да не се зняк. Вече нали, не мислех, че ме лъжи. Отиваме при училището, няма никой. Отиваме и е празно и представяш си дали не спусих майко. Гамерът ли в момента? Вижда то зад нас. То с бавно плавали, какво иска от нас? Все точките. Поболе важно за наказателни точки. Добре, стигнахме вече пред Милениума. Хората са се събрали отпред, решат кой каза. Първи, втори, 12. Има камери, има барабани. Балони, БМВ-та, полица има. Но да, стигнахме вече тук, оставяме го Аверани да си хапне, да си пине, да се забавлява. Това са много хубави спомени от живота. Ще се скараш много по-хубави благодарение на Драго, разбира се. До някъде. Ама това се е според. Знам, че наистина си скараш много готино. Брат, на мен беше много приятно. Надявам се да ти е харесало на целия експириенс, който имахме. Пак кам, не е Ферарито от хора, ама на другия бал, брат. Другия бал повече и да. весело, брат. Ево. Благодаря. Още веднъж.
За вас копалета. Оставихме вече момчето да се купонясам. Много се надявам, че сме го зарадвали, да се е изкарал добре. Вече се тръгваме всеки по нашите задачи, така че може да се абонирате за канала, да обсервате мене както са в Instagram и ще се видим в следващото видео. Чао!